Какво може да направите с Microsoft Office 2010? Редактирайте висококачествени аудио и видео файлове директно в PowerPoint и излъчвайте презентацията директно до всеки, който е онлайн. Направете документите си по-въздействащи и интересни с динамични арт-ефекти и впечатляващите артистични ефекти и цветове, които можете да приложите на текста и картинките директно в Word. Контролирайте и организирайте имейлите си в Outlook. Обръщайте внимание на това, което ви интересува, игнорирайте останалото и вършете всичко по-бързо. Анализирайте информацията си по-лесно в Excel. Споделите анализите си в Excel Web Apps и вижте какво се случва, когато хората наистина работят заедно. И отбелязвайте всички свои идеи и важна информация в OneNote, като ги отбележите само с една бележка. Microsoft Office 2010 прави всеки проект въздействащ, динамичен и лесен за работа. Изтеглете безплатна пробна версия сега.